Днес съм ви подготвил 3 уникални проекта, вдъхновени от природата. Първият от които е Три хотел в Швеция, разположен в една от най-северните части на страната, в сърцето на нейната природа. Три хотел дава възможност на посетителите си да изживеят нещо невероятно, като могат да отседнат в една от множество персонално проектирани къщи, разположени високо в дърветата, една от които е The Bird's Nest, наподобяващо птиче гнездо, разположена е на голяма височина, което предлага панорамни гледки към околните гори. Друга е The Mirror Cube, една от най-известните къщи, изцяло покрита с огледала, която се слива с околната природа. The Cabin, малка дървена къща с минималистичен дизайн, и The UFO, вдъхновена от научната фантастика. Тази къща има формата на НЛО и изглежда като от едно друго време и място. Вторият проект, който съм подготвил за днес, е Falling Water от архитект Франк Лойд Райт. Къща, построена над водопад, интегрирана в природата. Falling Water е една от най-емблематичните сгради в света, проектирана от американския архитект Франк Лойд Райт. Къщата е построена на 4 нива, разположени върху водопада. Терасите и балконите на сградата са разположени на различни нива, което създава уникален ефект, при който изглежда, че сградата почти виси над водопада. Интериорът на Falling Water също е проектиран от Райт и се отличава със своята простота и елегантност. Мебелите, осветлението и декоративните елементи също са част от цялостната концепция, създадена от архитект Райт и са в хармония с архитектурата на сградата. И третият ни проект е Green Village в Бали. Това са екологични къщи, изградени изцяло от бамбук. Всеки дом в Green Village е уникален и изграден по индивидуален проект, който съчетава модерни удобства с екологични технологии. Къщите са проектирани да имат открити пространства, за да осигурят максимално взаимодействие с природата и да позволят на обитателите да се свържат с околния тропически ландшафт. Отворени пространства, големи прозорци, естествена вентилация и изгледи към зелени площи и реки са важни аспекти на дизайна. Моят личен фаворит е Falling Water. Оставете ми коментар кой е вашия.